днес ще правим клип на Майнкрафт и за днес ще правя само такива игри, които половината хора не знаем. Сега, ако се сетите каква броня имам, съм с златна. Не енчантника, просто златна броня. Така. Тези диаманти няма да ми трябват, имам си достатъчно. Така. Шегувам се, беше ми трябват. Аз си свалих камък, не диаманти. А и да знаете, за трикси някъде стрелата, не знам къде. Имам още стрели. Другите се бих с тях зомбита, а другите ги затрих. Идвам тук на пирамидата, нали съм много неща, ям хляб. Месо или хляб? По-добре месо. Як? Ох, как спасих. Мисля, че това е крипър. Ох, аз съм луд. Забравя съм да такова водата. Така. Хубаво да имаме парички. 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 Златни зъбчета. Да, бе. Крафтните игри са много мощни. Нарочи го да правя. Сега мисля, ако ще... О, винаги падам в тая мина лугая. Отивам в нас. Трябва да взема някоя клюк. Имам ли кирка? Нямам кирка. Тук да имам кирка някъде. Кирка? Няма. Кирка? Няма кирка. Я да видим тук, че аз не видях. Няма. Мога ли си направя? Да, но трябва да си изхарча, иначе парите ще се взема. Въздето. Дърво. Дърво. Аз съм изкарал дърво. Не съм. Да. Тънк. Така. Кое мислите, че по-добре изберете? Аз мисля, че е по-добре диамантена кирка. Айде диамантена кирка, че не искам да си хаба златото.
Да си върнем златото. Тези парички не трябват. Хляб. Взем тия месо, това. Така. И въйсто и това. Добре, хайде. Чакай, то май става. Да. Нощ. Ще става нощ. Така че, ние мисля да си правя после елексир. Да, бе, то става нощ. Май няма да го пая. Не днес. Но чакайте, аз позамах чест. Не чест. Айде, господине, какво? Ама ще ме бият. О, не бе, как да биеш? Ти умря. Израта умря. Вау, там има дървета. Това вече е ден, ще да отсека. Чай първо се нахрана и тогава ще се бием. Чай, че отвори тая. Сега моля дойде. Така. Помогна. Добре. Само да дойде. Поне нямам дърво, затова искам да стика. Не съм си много голяма. Съм си направя просто такова брадва, за да сека дърво. И сега ще сека. И малко ще спра клипа, нали, за да посека дървото. Разбира се. И така, хора, най-накрая отсякохме дърво. Сега да го направя на дърво, на дъски и да свършим клипа. Днес беше много хубаво, надявам се, че хареса клипа. Аре, чао!